Здравейте! Как си? Супер! Вие как сте? Идеално ли? Търсиме някъде къде да спрем. Скъпи приятели, както виждате, ето тук в момента започват хората да идват на поредния мега евент на ELR. Той е под наслова Look Up и се очакват да има специални гости, говорители от чужбина. Лека по лека полутата на ELR започват да идват, мерцедесите, партньорите, всички тук са се събрали и очакват готиното събитие, с което ще стартираме годината. Очакваме да чуем много нови неща от компанията, така че гледайте следващите няколко минути и ще се постараем да направим съпричастни всеки един от вас с събитието, което имаме днеска. И след малко ще влезем вътре в залата. Това е балансираното хранене на ELR, уникален вариант, който може да се хапваш и да сваляш килограми. Както се ме гледате, никой не може да ви е, че съм 240, нали така? Добре, ще ви малко гади отвътре. Аз съм сигурен, че ви хареса това, което правим. Ние от Latinoi TV, минаме с Hotel Marinella, 14 януари, Kickoff Meeting 2017 година. Днес сме на мероприятие, което е кардинално. Всяко начало на годината започва с такова мероприятие, когато се казват новостите за компанията, обявяват се какво ще следва през следващата година, какви ще бъдат новините. Има винаги гости, днес има хора от Украина, има от Чехия, вице-президенти, латини. Това са хора, които имат огромен опит, който идват да поделят с нас. Разбира се, всеки един, който е дошъл тук, е дошъл за да поеме с кофе. Някой с кофе, някой с лопати, ето минават партньори, които са с различни такива съчета, които когато си тръгнеме, всеки ден ще се взел това, което точно му трябва на него. Започваме 2017 година с голямо събитие и с големи успехи. Желая на всички партньори на ELR да се заредат с мотивация, с желание за постигане на своите цели и да върват уверено напред. Защото зад гърба ви е една от най-големите компании в Европа, една всъщност най-голямата и най-добрата компания в бранша директни продажби, удостоена дори с награда. Зад гърба ви е един стабилен партньор, с който може да постигнете своите мечти. Желая ви го от все сърце, бъдете заедно с нас, бъдете с екипа, навсякъде развивайте се и действайте всеки ден неуморно, защото всичко това правите за себе си и вашето семейство. Чао и до нови срещи от мен! Вътре в залата, както виждате, светлината е приглушена, имаме ефекти. Днеска имаме два мерцедеса, които компанията ще връчи на своите партньори, които вече са си постигнали нивата. Вече започна да се напълва залата, някъде около 700-800 човека има.
Както знаете, LR винаги прави нещата да бъдат изискани, луксозни и това е техния отговор на успешните партньори, които работят заедно с тях. Днеска се сетих за един разговор, който имах преди няколко дена с човек, който ми каза, че не иска да прави LR, защото не е било сериозно. Сериозно е да ходиш на работа от 8 до 5, а при това да ти искат 3 бишета и да крадат видят една заплата от 500 лева, но не е сериозно да правиш LR. Тук има много несериозни хора, които някои от тях взимат 5-600, други 1000, трети 5-6 хиляди лева от несериозния си бизнес и карат чисто нови автомобили по несериозен начин от несериозния си бизнес LR. Така че, скъпи приятели, оставете всички тези неща, които някой ви е казал за сигурната работа, а престанете да търсите щастието някъде другаде, а работете за вашия собствен бизнес. LR е най-добрият вариант, в който вие може да постигнете свой собствен бизнес, а като не сте сами, имате подкрепата на компанията, на успешните лидери и нещата ще се случат. Всеки, който желая да прави този бизнес, е добре дошъл в семейството на LR. Днес се връчват два Мерседеса, ще има много награди, ще има постижения, ще има награди за тези постижения. Най-важно ще има признание, общо, което искам да кажа. А в днешния живот някакси признанието липсва. LR е фирма, която вече 9 или 9-та година вече на пазара и има нон-стоп постоянно разцвет, нон-стоп постоянно се развива, нон-стоп нови хора стават свободни. Или това е една индустрия, в която всеки един стига да желая, би могъл да стане свободен човек. А за мене, смятам, че и за вас това е най-важното. Обяснете по това нещо, ако искате, свържете се с хора, които са в които се занимават вече с LR, които вече имат някакъв опит и експириенс. Просто поговорете с тях и преценете за вас дали това е добре или не добре. Бъдете живи, здрави и успешни!
трябва. Много малко трябва. Много малко, много малко трябва. Вие сте готови за зала Арена Армеец. Използвам възможността да ви поканя на моя концерт именно на 6 април. Освен тези двама прекрасни музиканти, на сцената ще има още 22 човека. Но сега сме се събрали за друго. Много сте готини. След... Какво беше? След няколко часа, ако искате, може да снимете с моята муцуна в почивката. След което, след още няколко часа, пък ние ще изпълним доста песни и ще се забавляваме. Много, много добро начало. Това е Венци Трифонов, Борислав Бълджия, диджей Боче. По съвсем малко ще се видим пак. Страхотни сте! Резултати за 2016 година. Какво постигнахме ние заедно? Мисля, че снимката показва какво постигнахме заедно. През 2016 година ние постигнахме 16% ръст спрямо миналата година. Мисля, че заслужаваме апартаменти. Това е един много-много ценен момент за нас в историята на LR България. 16% ръст е нещо много значително, защото компанията постигна като цяло глобално LR, постигна 12% ръст спрямо миналата година. Значи ние водим вълната. Това е нещо много-много ценно за нас, нещо с което трябва да се гордеем и е нужно да се гордеем и е нужно да си дадем тези аплодисменти за себе си и да продължаваме по същия начин. Още веднъж, 12% за компанията, като цяло 16% за България. Ние сме на гребена на вълната, както обича да казва моя татко. Така. Печелим заедно, работим заедно и печелим заедно. Това е сумата, която LR България е изплатила за 2016 година в бонуси. Мисля, че е нещо много значимо. Защото ние всички работим за слава и за радост и за това, че помагаме на други хора, но всички имаме семейства и любими и близки хора, за които трябва да се грижим и се грижим, за това са ни нужни средства. И тези средства отиват при вас. И аз много се радвам, че съм част от една компания, която до такава степен дели печалбите и приходите и успехите си с нашите сътрудници и съмишленици. Тази графика е много важна за мен, защото тя показва историята на LR от 2010 година. Тези от вас, които са част от нашия екип, от семейството на LR от 2010 или от преди 2010 година насам, имат представа за какво става дума. Графиката показва, че всъщност ние сме вдигнали тази вълна. Даваме нагоре, имаме един много значим ръст, който ще продължава. Защото нашият таргет за 2017 година е да постигнем нивото от 4 милиона евро, което е било през 2010. И ние ще го постигнем заедно! Чудесно! Как се постига това? Има два главни фактора. Както знаете, аз ви говорих миналата година по това време и ви казах, че аз нямам хабер, нямам представа от мултилевел маркетинг бизнеса, имам представа от бизнес, задълбах, питах много, слушах много, научих се и излязаха две неща наяве, че два фактора са много важни за нашия успех. Това са нови първи линии, още повече хора да се присъединят към нашето семейство и възходяща промяна в титлите. Това са двата фактора, които ще ни дадат на нас възможността да продължаваме да растем и да се развиваме, защото имаме страшно много потенциал и капацитет да направим това. И от тази гледна точка, през 2016 година, ние имаме 18% ръст на нови сътрудници, което е нещо огромно, нещо много ценно, но в сравнение с голямата картина, компанията като цяло, благодарение на някои страни, които няма нужда да ги споменавам, се развива по този начин. Аз искам да вярвам, че ние имаме възможността и силите, и способностите да постигнем
още повече през 2017. Можем ли според вас? Можем! Което означава, че всеки човек в тази зала и тези, които не са в тази зала, да дадат от себе си и да разкажат историята на ЕЛАР, да помогнат на още хора и да записваме нови първи линии, да може повече хора да се присъединят към нашето семейство. Не знам колко от вас знаят, но в долу-горе, във всеки един момент, във всеки един месец, ние имаме около 5000 активни сътрудници само. Колко терен имаме да покоряваме от тук нататък? Страхотно много. Значи това трябва да е нашата цел от тук нататък. И втория фактор са новите титли през 2016 година. През 2016 ние имаме 49 нови младши менеджери, което мисля, че е едно страхотно постижение. И като говорим за младши менеджери, този път ще развижим програмата малко, изненадите няма да свират и ще започнем с награждаването още от сега. Искам да започнем с награждаването на нашите нови младши менеджери. Make it up!
Петрино, господин и госпожа Викрен Бисет и Деница Бисет. Нека приветствуваме Милена Цветкова.